Добре дошли в Абритус! Тук на 2 км от Разград, като с машина на времето ще се върнете 2000-летия назад, на място създадено от римляните като важно стратегическо селище. Възникването на Абритус, първоначално като военен лагер, някои изследователи поставят още в края на I век. Най-късно в 78 година в Мизия е била настанена втора кохорта Луцензиум, чийто лагер се предполага, че е бил при Абритус. Кохортата е сформирана в Испания и е наречена по името на испанското племе Луцензи, дало първите войници за образуването й. Един епиграфски паметник от II век от Абритус свидетелства за присъствието тук на втора кохорта Луцензиум. Това е надгробната плоча на Гай Юлий Максим, конник, придаден към нея. Вероятно кохортата е била на лагер в Абритус до 136 година и е участвала в дакийските войни на император Траян. След 136 година тя вече е била на гарнизон в Кабиле, в провинция Тракия. Префект на втора кохорта Луцензиум през периода 128-136 година е бил Публий Балбус. След напускането на тази кохорта в Абритус е настанена друга военна единица, чието име не ни е известно. За това, че Абритус е бил кастел, намиращ се в провинция Долна Мизия, узнаваме от един надпис, датиран от края на III век от град Аквилея, северна Италия, където е бил погребан един центурион от 11-ти Клавдиев легион, роден в Долна Мизия, в кастела на абритците. През ранновизантийската епоха Абритус вече се споменава като град Цивитас. Най-ранните известни датирани епиграфски паметници от Абритус са от времето на император Антонин Пий. Фрагментиран надпис от 139 година, в който се споменават римските граждани и заселници. Надпис, поставен от Юлий Крас, провинциален управител на Долна Мизия през 140-142 година или 146-148 година, и Варовиков жертвеник, посветен на бог Херкулес от времето на император Септимий Север. Античните хронисти отбелязват, че край Абритус в Долна Мизия римската войска била разбита от готите. През юни 251 година, в близост до ранното римско селище в местността Форум Семпроний, император Траян Деций води голямо сражение с готите и загива заедно с сина си Херений Етруск. Траян Деций е първият римски император, загинал в сражение с варварите. Началото на IV век при император Константин Велики и неговите синове, на височината западно от цивилното селище и на завоя на река Бели Лом, започва изграждането на голяма крепост, в която са заселени като федерати варварски племена. Крепостта е разрушавана по време на Готската война 376-378 година, при хунското нашествие 447 година и при варварски нашествия в края на V век, след което е възстановявана. Големи възстановителни работи през VI век тук осъществява император Юстиниан I. През V и VI век градът е едно от най-големите градски средища на провинция Мизия Секунда и седалище на епископ. В края на VI век, при нашествие на аварите, градът е окончателно разрушен.